Добре, ще на всички на пресконференцията след двобоят на Марек на Локомотив Пловдив. Първо пред вас е скащанивът на Локомотив Антон Велков. След малко ще бъде и скащанивът на гостите. Първо искам да дам думата на господин Велков. Аз мисля, че хората, които така дори не толкова задълбочено футбол, разбраха, че кой е отбора, който от първата до последната минута търсеше да победи. Не да завърши матча така, не да... За нас всяка точка е златна, в интерес на истината. Локомотив Пловдив с абсолютно уважение, нали, към тях. Но нито за момент не сме си помислили да търсиме нещо друго, освен положителен резултат за нас. И тук в момента да се поздравя футболистите за начина, по който го направиха. Значи, аз съм склонен да простя всяка малка грешка с някои неточности, при положение, че те показват този характер. Така че аз мисля, че по този начин се спасява отбор само с такъв дух. Иначе, какво да кажа, предполагам, че ще ме питате някои въпроси, ще ме подсетите, за да мога да отговоря. Доволен съм много от отбора си. Това е моето заключение. Господин Велков, вие казахте отбора, но в случая съдията нито помагаше на Марек, нито помагаше на Локомотив Пловдив. Нито помагаше на Локомотив Пловдив. Съдята помогна една голяма част от матча да не се играе. Значи той не помага и на двата отбора в случая, нали така? Там ми бяха абсолютно големите претенции. Никога не съм си позволявал да коментирам засада, дуспа и спорни положения, преди да съм ги гледал след матча. Затова не си позволявам. И сега аз имам моите съмнения за една дуспа, имам съмнение, че ни отмениха гол, но аз не го казвам това нещо. Но това, което твърда, че съдята при 6-минутно продължение, което дава, Марек е направил само 2 смени. При такова лежане на терена, да не допусне нито веднъж, да влезе носилката, да се ускори този процес. Нали, това нещо. Аз мисля, че явно отбора на Локомотив Пловдив беше този, който губеше времето на матча. Така че там са ни претенциите към съдията. Така че, ако казвате, той не е помагал нито на едните, нито на другите, сте прав, обаче на нас губенето на време е вреда за нашия отбор. Защото Марек беше отбора, който търсеше постоянно да се случи нещо с този резултат на 0-0. Отбора на Марек обаче, ако трябва да сме откровени, показа неумение да реализира създадените голове. Това са много крайни заключения, неумение, незнание и така нататък. Неумение имат почти всички отбори да реализират головете си. Така че оставете тази работа за умение и неумение на мене. Значи, по принцип, явно заряда на матча беше толкова голям, че до известна степен така попренави нашите футболисти и не можаха така да създадат и изключително чистите си положения, които създавахме до момента. Така че това е нещо, което няма отбор, в който за нещо да не се работи. Работи за едно, то излезе нещо друго. Така е в футбола. Така че ще видим за умението и за неумението. Друго? Ние въпроси. Тази точка сигурно е загуба на точки, защото не бяха 3. Значи, ние си мислиме, че е така. На мен лично ми остава по-горчив вкус в устата от това равенство. Предполагам, че колегата от Локомотив Пловдив ще бъде доволен от точката. Но ние не трябва да си цениме труда и точката е точка. Второто полувреме, което беше много нервно, Марек не се ли подведе по играта на Локомотив? То като е толкова накъсана играта, тя вече е трудна за ръководене и отвънка. Значи като играеш 5 минути и спираш за 5 минути, то няма какво се водиш. Водиш се по прекъсването на играта. Аз знам много Локомотив каква беше играта, защото ние търсихме гола постоянно. Нещо друго. Благодаря.